точно един час от последното местене тук на камиона, защото спрех отделя на пътя, тия викат, седех тук един час долу на пътя. Тия викат, те премести тук да не пречи на камионите. Е, сега ще викнем да влезеш вътре да товариш. Поне черпих едно кафе. И то от автомат влезнах вътре. Кво искаш? Викам еспресо. То натисна еспресо, то си днес кафе такова. Но тъпо. Те нямат еспресо тук. И сега седи и дрема и така.